Организационните нарушения са били най-честите в деня на изборите за Европейски парламент на 7 юни. Това показват резултатите от наблюдението на Асоциация Прозрачност без граници и Гражданската коалиция за свободен демократичен избор. Организационните нарушения са 63% от регистрираните нередности. Сред тях са липса на декларации за гласуване на хора с увреждания, гласуване без лична карта и без адресна регистрация. Изнасяне на подчертани документи извън избирателната секция, броене на бюлетини в отсъствие на застъпници и наблюдатели, закъснение на членове на комисията, некоректно дописване на избиратели. Най-голяма част от организационните нарушения са умишлени от страна на членовете на секционните комисии за подмяна или контролиране на вота, отбелязва се в доклада. 17% от нарушенията са свързани с незаконна агитация в деня на вота, а малко над 9% с купуване на гласове. Най-голям процент от подадените сигнали за купуване на гласове са за раздаване на пари директно пред избирателните секции 45%. 20% от сигналите са за изплащане на забавени заплати непосредствено преди изборния ден, а 15% за купуване на гласове чрез раздаване на храна или други продукти.